Здравейте, приятели! Днес ще ви представим Лили. Лили е брадната агама и тя стана световно известна със своите си предсказания в футболен мондиал 2022 година. Брадната агама Лили стана известна със своите предсказания в футболен мондиал 2022 година. Но преди това, тя дойде при нас от човек, който не можеше да се грижи вече за нея и ни я подари в музея. Това се случи преди около 4 години, може би, и от тогава ние се грижим за нея. Моите колежки, които са футболни фенове, и решиха съвсем на шега да направят едно предсказание за футболното дерби. За целта бяхме приготвили черви и който черви бъде изяден, той печели. И успя да предскаже над 60% от футболните резултати по време на дербито. Тя успя да познае и резултата на полуфинала и много драматичният финал. Любимата храна на агамата Лили, това са брашнени черви, червичета морио, щруци и специална гранула. А по рождение има дефект на опашката и може би оттам идва и самата склонност да познава футболните резултати. Очаквайте ни в следващия епизод. Довиждане!